Честита нова година, господин Борисов, за много години и благодаря, че приехте поканата за този разговор. И на вас, и на всички българи. Да си пожелаваме да сме здрави и да си пожелаваме мир. Това е най-важното в геостратегическата ситуация в света, мира в момента. И това е истински, понеже заедно вярваме в нашия Господ. Само Божа работа е да ни запази от войната. Искам да поговорим малко по-сериозно и задълбочено върху това по-късно, по-дълго, не сериозно. Разговорът си е сериозен. Но преди всичко... Все пак да кажем, че няма никаква подготовка за този разговор. Напълно импровизиране, наистина. Вие самия казахте, че не искате никакви предварителни теми и оговорки. Да. И то е станало от днес за утре, т.е. съвсем бързо и експресно. Ние сме си тук, така че не е лесно. 2 януари България влиза в еврозоната. Вие се гордеете много с този успех, но не си ли купихме фабрика на 9 септември? Първо, ние сме в еврозоната. Няма по-добро място за живеене в света в Европейския съюз. Няма място друго, където така масово младите българи да отиват да учат, да се квалифицират, да живеят. Няма място с такава култура, няма място с такава история, няма място, където демокрацията е в такъв разцвет, какъвто е сега. Така че, ако това е фабрика на 9 септември, да седнеш на масата на Германия, Франция, Холандия, Италия, Белгия, значи добра фабрика. Другата фабрика бяхме в Съветския съюз и на никой не му харесва. Малко хора пътуват за Москва, малко хора отиват да работят там и така нататък. Да, но макар че днес Русия е съвсем различна от Съветския съюз, но питам ви различна. Питам олигархията и бедните хора. Тук спор няма. Питам ви предвид това, че Франция има големи задължения. Ако слушате песните на Семьон Степаков, да речем, там много хубаво иронизира всяка една власт. Но нека да си гледаме България. Аз мисля, че това, че имаме вече сухопътен Шенген, изключително важно нещо. И много неща бихме могли още да говорим, но понеже захванахме с еврозоната, аз мисля, че държавата се подготви, влезе, ето вече 2 дена. Дори и нашите критици казват, че няма нещо, с което да се е променила системата. Хората я възприемат, работят с нея, чувстват се горди. Разбира се, тези, които искат България да е зле, не им харесва, но стана. Не се ли притеснявате от разпад на Европейския съюз, от разпад на Франция, в която има огромни дългове, Италия, Германия в рецесия? Има турбуленция, има натиск от Съединените щати и точно в този момент президентът казва, трябваше да изчакаме преди да влезем. А вие казахте, не, трябваше да влезем ние сега. Ние го чакахме 30 години. Ние ги чакахме много години. Но трябва да има един смел, който да каже, това е пътя, да ви прокара през трудностите и когато вече е факт, с кое сме и бързали? Кое не е наред на държавата? Мога да говоря с факти, ако искате, но по-добре да ги кажем. Да, кажете. По-добре да ги кажем, за да минеме с тази част. И после ще ви говоря повече. Защото когато фактите говорят, дори и Радев би трябвало да мълчи. Така е казано. Когато създадох ГЕРБ, това искам особено тези хора, които са гласували през годините за нас, 2009 година, брутният вътрешен продукт на България, това, което произвеждаме, е 27 милиарда евро. Когато създадох. Пред 2006. Така. Сега е 113 милиарда евро. Сире, 4 пъти се увеличила мощта на тази държава, на тази икономика, на този бизнес, на тези хора. Това са факти. Брутният вътрешен продукт с ръст на икономика 3% за тази година. Което ни нарежда в топ 5
на европейските държави. И аз си спомням, когато в Гласове или когато давах едно интервю Много да. за тебе преди 30 години, не съм си мислил, че ще може да ми се зададе въпрос. Абе, като ни заведе при Франция, Германия, Италия, те моли да се разпаднат. Много неща се смениха тогава. Тогава се разпадаше Европейският Съветски съюз. Там сме. Тази приказка, че България е най-бедната държава в Европейския съюз, вече не съществува. Защото по паритет на покупателна способност, какво могат да купят гражданите, и според мен това трябва да е критерия, по който да се мерят политиците в Европа и в света. Хората им какво и колко могат да купят. Разбира се, че има някой, който ще каже, едва свързвам двата края. Тук искам да се извина и да кажа на тези, които нямат толкова, колкото желаят. Говоря за рамката, във всяка една държава има и клошари, във всяка една държава има и бедни хора, и под прага на бедност, във всяка една. Няма така да няма. Но ние по статистиката вече изпреварваме страните като Гърция, Румъния, румънския модел се провали, Унгария, Словакия и Литва. Към днешна дата. С безработица по-малка с 0,6% и ръст на заетостта с 1,6%. И ако някой спори с мене, нека да ми каже курорт в България, къща за гости, хотел, който да е останал за тези празници, една празна стая, един празен апартамент и то на цифри, които явно търсенето налага тези цени. Хората ще ви кажат, че има скрит дефицит от 6-7%, че всичко това се дължи на кредитите и на заемите, на спиралата, в която Асен Василев положи началото на разхайтаната финансова политика преди 3-4 години. И хората ще бъдат прави. Защото не трябва да забравяме те 4 години, които на безвремие минаха. Не трябва да забравяме постната пица на Дянков и изключително стриктната финансова дисциплина, която ГЕРБ поддържаше през годините. И когато започнахме да харчиме повече, отколкото произвеждаме през тези години, ние алармирахме. Само, че инерцията е такава, че ние не можеше в едно коалиционно правителство, доминирано от леви партии, изведнъж да кажем стоп. Нито имахме силата, нито възможността, нито беше правилно. И затова плавно започнахме да сваляме дефицита. Европа това го знае, нашите партньори го знаят. И аз просто сега, като се върна назад във времето, мога да ви разкажа няколко от стъпките за влизането в Шенген, за отпадането на мониторинговия механизъм. След близо 30 години България беше под такъв механизъм. С две истории, ако са ви интересни. Да, разбира се. Ако имате време. Имам. Много искахме да влеземе в еврозоната. Не от вчера, не от днес. От години, от създаването на ГЕРБ. Защото, за разлика от Шенген, в еврозоната влизат само богатите държави, стабилните държави, а да си в Европейския банков съюз означава да си в най-бялата организация. Твоите финансови институции да бъдат наблюдавани на която и да е държава, както и сега, да не може да се получава това, което ставаше в България, фалити на банки. Вие помните, имаше един професор Гечев, световният шампион по фалиране на банки. Помня много добре 96-та. Помните го добре. Сега всяко движение в сивия сектор или където и да било, прането на пари се наблюдава от Европейската централна банка. И аз не знам какво, защото не съм гледал телевизия на Нова година, по разбираеми причини, но когато цял свят хвали България, Европейската комисия, Кристин Лагард, Европейската централна банка, всички балкански медии с завист пишат.
че се измъкнахме и влязохме в еврозоната. Помня, когато с канцлера Меркел говорихме за еврозоната вече сериозно, и тя каза, първо Германия трябва да приеме за България това нещо. А Бог да го прости, той почина преди 1-2 години. Шойбле, финансовия министър на Германия, който беше на инвалидна количка заради атентат срещу него. Тя каза, колкото и да съм овластена като канцлер, без Шойбле, тази работа няма да стане. И отиваме ние, аз, Томислав Дончев и Влади Горанов, Берлин. Освен това ни бяха поканили тяхната асоциация на семейния бизнес, огромен форум, най-могъщия бизнес е в семейни компании в Германия. И идва с количката министър Шойбле. По-зъл човек аз не съм виждал. Или по-точно бих поставил Натаняхо на първо место, след това на. И той като ни захвана. Какво си мислиш ти, бе? Ма като те е пратила Меркел, че това ще стане ли, бе? Ма просто ни изяде. И аз казвам, извинявайте, ама понеже ни казаха, че ни каните на среща, затова дойдохме и просто се чудиме как да си тръгнем. 2-3 минути просто. Но тръгвайки си, той се обърна и каза, видях ти показателите и са ти много добри. Завъртя с количката и замири. Последствие чуваме при срещите, които той прави, на немския бизнес. Какво ще кажете България е еврозоната? Те не е. Що? Той. Що? Я ми кажете колко им е външния дълг според вас. Те ми казват 200%, като на Гърция. Да ви е 100. Не, под 20. И цялата зала пляска. В един момент вече България се знаеше, че е изключително финансово дисциплинирана държава. Се взе в Германия тихо решението, че България трябва да върви там. След това нещо, което сте забравили, може би, беше Европейския съвет в София. България беше домакин. Това е съвета, на който нямаше нито един отсъстващ премиер, президент, канцлер от Европа. На този мост тук вървяха заедно президента на Франция, канцлера на Германия, премиера на Великобритания. Там. Вечерта след съвета всичко ние бяхме направили така както трябва. Взе се решение, издобрихме тогава Гърция и Северна Македония. Пътя за добросъседството с Северна Македония беше открит. Беше се взело решение Берлинския процес да бъде в София, а външните министри в Скопие, като знак на жест към това, което България извърши. С краля на Йордания правихме Акаба, форумите. Срещата на Европейския съюз с Турция беше във Варна. Ако си спомняте, във Варна пристигаха израелския премиер, катарския премиер. Непрекъснато. Може сте забравили, аз да го напомня. Да го напомните, но... И ето тук на Хилтън вечерта се събраха делегациите след всички официални срещи. Тогава взехме решение България да влезе в еврозона. Да влезе в Шенген и да падне мониторинговия механизъм. Тези 3 неща, които България имаше да изпълни. Това е много странно, защото масовия българин въобще не се интересува от тези неща, които казват. Масовия българин... Той казва, в еврозоната ще ми е скъпо, двойно, Шенген не ме вълнува. Как не го вълнува? Всички българи в момента пътуват за Гърция, и за пътуват, света. И преди пътуват. Без визи. Да, бе. Аз съм се редил за опашка за визи. При 25 години, да, разбира се. А сега младите хора харчат същата валута, която харчат в Европа и пътуват по този начин. Щом живеем толкова зле, защо има толкова протести? Много от години насам.
протести. Не случайно беше казано, битието определя съзнанието. Така? Колкото е добър бита на България. Никой не може да отрече, че България не е била по-богата никога от сега. Вие виждате автопарка, вие виждате какво се движи. Аз съм съгласен с тази констатация, макар че много хора не са съгласни. Това, че вече света е друг, всичко става в интернет, хората се доорганизират, общуват, а и че се прекали в някои сфери, това е ясно. Не от ГЕРБ. Аз считам, че българина много добре го оценява това. И го интересува. Защото ако по-възрастните хора не пътуват така в Шенген, децата им пътуват. Децата им са вързани за най-стабилната европейска валута. А в същото време да ги питам българите, помнат ли когато им фалираха банките? Те световни шампиони, когато фалираха банките. Когато спестяванията за една нощ им се изчезнаха. А това вълнува ли ги? Това е заговор на Сорос, ще ви кажете. Добре, макар, че... аз сега съм ги предпазил това да им се случи. Към днешна дата, отново, както винаги, когато ГЕРБ излиза от управление, над 20 милиарда е фискалния резерв. Ти рече, оставили сме мазнинка, да има да се каже. От кое? Не се ли притеснявате от това, че еврозоната наистина ще има сериозни трудности след разбирателството между САЩ и Русия? Това е геополитически въпрос. След като Америка съвсем откровено администрацията на Тръмп започна да мачка Европейския съюз. Вижте, нарушиха се много от правилата, в които с които се ръководеше света. Тук мога пак да прозвучи нескромно, но с президента Тръмп се познавам много добре. И аз щях да съм от голяма полза и за България, и за Европа включително, в взаимоотношенията си с Съединените щати. Но и това ще мине. Когато махалото се движи много рязко вляво и вдясно, накрая ще се уравновеси. Аз съм убеден, че Съединените щати няма да имат по-добър партньор от Европа. Това ме очудва, между другото. Убеден съм. Аз знам, че вие сте осведомен човек. Имате достатъчно контакти в Европа и в света. И трябва да ви кажа, че ме очуди вашия много твърд курс към Европейската комисия, която в момента така звучи в много окаяно състояние, изглежда. Не се опитахте да се държите като Орбан, да кажем, по-проамерикански в тази позиция. И от това зависи и курса на България. Защо избрахте този курс? Няма ли да пострадаме повече, ако се закачим на потъващия кораб? Защо не считам, че Европейския съюз е потъващ кораб. Проблемите, които има във всички останали държави, са огромни извън Европа. Тежко разделение в Щатите, в Русия, къде ли не. Има една дума, нарича се лоялност. Има една думичка, нарича се принцип. Има една думичка, нарича се семейство. 20 години аз съм в европейското семейство, заедно с моята партия. 20 години в Европейска народна партия, ценностите, демокрацията. Всичко, което сме правили до сега е там. Да, Европа е в трудно положение, защото Путин нападна Украйна. Той не я нападна, а се отбраняваше. Първо Европа започна да настъпва към Путин и НАТО. Но това е тема, която може спокойно да я разискваме дълго. Да, има подписани споразумения. Украйна да не влиза в НАТО. Бяха нарушени някои от тях. Но вътре в територията на Русия не е влязъл никой. Влязоха в територията на Украйна. Наша суверенна независима държава. Докато беше Меркел, понеже съм участник във всичко това.
имаше Мински споразумения и мира и да няма война бяха издигнати в пиедестал във външната ни политика. Да, но те не се спазиха, тези мински споразумения. Да, не се Меркел спазиха... каза, че те са правили, за да се укрепи военна Украина и да Не да само да хвърлят се прах в укрепи очите военна на Путин. Украина. Разбира се, че и Европа и Украина трябва да се укрепват. Защото ние, водейки абсурдни социални политики в Европа, въобще не се въоръжавахме. Въобще нашите армии бяха слаби. И все още са слаби. През това време Русия се въоръжаваше, Русия има силна армия. И когато сме си говорили с нашите европейски и американски колеги, аз спомням този разговор с президента Тръмп в Белия дом 2 часа и 40 минути и на него беше държавният секретар Помпео, вице-президент са Пенс. Това е 2020 година. Не, 2019, когато подписахме всички тези договори за стратегическа взаимопомощ и партньорство с Съединените щати, там ги подписахме от тях, после тук в София. И аз му казах, едно нещо не бива никога да се подценява в Русия. Това е армията и това е характера на президента Путин. Това съм казал и в Европа, казал съм го и там. Те и тогава не вярваха, че той ще се сбие. Аз мисля, че добре го познавам от срещите, които сме имали. И бях сигурен, че това ще се случи. И на всички се им го казах. И за това, когато му обясних на президента Тръмп, защо искам да направя Балкански поток тогава, че това е поток на добросъседство, че там, където минават газопроводи, няма война, че искам, даже си спомням фразата, плътноходки да плуват в Черно море, а не самолетоносачи и бойни кораби. Към днешна дата всичко, което тогава прогнозирах, се случи. За съжаление. Повтарям за съжаление, защото два братски народа се избиват и това не е добре. Но да се върна, защо европейската политика? Тук малко грешите. България, за разлика от други държави, през този период поддържа и има перфектни отношения с Съединените щати. Първо, защото и президентът Тръмп знае кой е Бойко, знае нашата политика, знае, че благодарение на нашата воля в момента имаме много мощна изтребителна авиация от F-16 Block 70. Нови самолети. Чакаме страйкерите, почват да прииждат, да идват. Чакаме ракетните системи, които монтирахме. За първи път си произведохме боен кораб във Варна. Направихме с Уестингхаус договор за 2 нови ядрени реактора. Сменихме ядреното руско гориво. Извинявайте, но имахме готов реактор руски за белене и пръснахме на вятъра 2 милиарда при много по-скъпа технология от Уестингхаус. Защо беше всичко това? Защо спряхме ефтиния руски газ, за да купим по-скъп американски? Затова има геостратегическа политика. Когато си в едно семейство, си лоялен на това семейство. И аз съм го спазвал в пълния му обем. Така че, за разлика от много други европейски държави, ние поддържаме перфектни отношения и с Съединените щати, подкрепяме абсолютно политиката на президента Тръмп за мир и работиме във всяка една сфера, и на енергетиката, и на военно-промишления комплекс, много близко с тях. Така че стратегически ни е партньор на нас е и Съединените щати, и Европейската комисия. И ако всичко това е един провален план за възстановяване на България, абсолютно провален, от всичките служебни правителства, и на Румен Радев, и на ПП, за 11 месеца, 4 милиарда лева ви донесохме в края на годината от Европа. Не е ли по-просто да се каже, без европейските пари България няма шанс никакъв? Макар, че много хора ще кажат, България си плаща, за да бъде член на Европейския съюз, но това не е вярно. Какво плаща? Вноската, която е 1%. Тоест по-просто е да се обясни извън Европейския съюз къде може да отиде България. Какво ще стане с нея? Аз съм бил там. Може би има политици, които искат да ходиме в БРИКС, искат да ходиме пак в
руския лагер. Окей, аз уважавам изключително много руския народ, историята. Ние не сме да забравим. Сега има такава ситуация. И дай Боже да има мир, нещата ще се отрегулират след това. И Мислите ли, че ще има мир? А мислите ли, че сега усилията ще виждам, че ефект? се полагат усилия. Виждам, че президента Тръмп тази не само дума, тя трябва да се напълни със съдържание мир. Трябва да се случи. И ние сме готови за това. Радвам се, че е дошъл момента, в който да се говори, че ние сме по-добре, и то от такива като те, от Европа. И че едва ли не Европа ще ни завлече нас. Да, просто така е. Ето това истински ви подобрява настроението. Значи за тези 20 години, когато 4 пъти сме увеличили брутния вътрешен продукт на България, изпълнили сме си всичките ангажименти. Европа става риск за нас. Представяш си това да го говорим с теб преди тези 20 години в гласове тогава? Наистина не можеш да си го представиш. Ама това сега. Сме го свършили. Тогава нямаше нито Тракия, нито Марица. Сега Струма я строиме от Гърция към България много активно. Действаме по Хемус. Спуснахме магистрала Европа. Разбирам разбирате. Това. Но като говорим за сравнение, един селски път в Гърция е по-хубав от магистрала Тракия. Как си глупости? Магистрала Тракия. Хемус всяка година я поправят за нещо. Непрекъснато някакви пари изчезват в някакви нищо ремонти. Не изчезва. Примерно, поне давате пример за Китай, за Германия. На 5 години там се преасфалтира. Тук всяка година Хемус. Няма една лента да работи. Тя Хемус не е завършената да има лента. Ние още караме по тая до Хемус, до Правец се правено от Тодор Живков. Така е. Нали, на по 40 години магистрали, мостовете просто висяха във въздуха. Всички мостове в момента и тунели ги поправихме. Не бяха пипани 40 години. Тракия 4 години въобще не беше пипана, беше цялата в дупки и с скъсани мантинели. Сега е нова, ако минеш. В рамките на 3-4 месеца Иван Иванов се справи много добре. Това са фактите. Само, че в Гърция, като отидеш, плащаш. И после казваш, ама платено. България, най-големи ми грях, че ги научих българите да карат без пари. По магистрали, това е лукс. Навсякъде света това е платено. И сега не знам как трябва да се обясни, че това е по-добрия вариант. Да си плащаш таксата за магистралата и с тези пари да се ремонтира. Но ние дори в тол системата минахме 1 милиард. Събирахме по 250-300 милиона. Сега минахме тази година над 1 милиард, защото системите бяха много стегнати. Над 10 милиарда събрахме повече от данъчни измами и митниците от контрабандата. Влезли вътре в бюджета. Всеки българин. Затова казах, портфела от такъв стана такъв сега. Няма една тема, по която да мога да кажа, че за тези 11 месеца ГЕРБ е сгрешил. Нито една. Защо подадохте оставка? Защото колеги в парламента, и в този парламент, дори от опозицията, всичко, което се правеше, има една дума самонадеяност, на моменти преливаща в простащина. Без ГЕРБ всички партии го правят. И аз, седейки на първия ред, аз затова се изместих и на последния. Подвикванията между ПП, ДБ, Възраждане и останалите на толкова долен език, на толкова пошъл език, аз не съм чувал дори на улицата ми. То като парламента е така по-добре да го разпаднем и да се мисли нещо ново. Но го разпаднахте след огромния протест, който бе организиран все пак от ППД. Грешите. Всичките ми изказвания бяха до 1 януари. Ще има правителство. След 1 януари
Помня много Ще добре. направя ревизия. Поне 10 пъти публично го казах. До 1 януари. И те понеже знаеха, че след 1 януари, защото ни трябваха тези дни, но аз съм благодарен на Радев, че не развъртя бързо мандатите. Правителството успя да се справи и виждате вече втори, трети ден държавата в еврото няма катаклизъм. Работи си нормално. Винаги съм казал 1 януари. Винаги. Че ще има промяна. Че ще има промяна. Добре, хайде да поговорим за слона в стаята. Господин Делян Пеевски. Всъщност, протеста беше в голяма степен срещу него. Основните фокус на протестиращите вече дори не бяхте вие, а беше той. Какво се случи? Защо стана това? В Народното събрание имахте мнозинство. 4 годишен мандат на кабинета Желязков беше нарисуван. Защо Да, и както стана видяхте, вота на недоверие не мина. Да. Опозиция събра 105 или 6. Даже и по-малко бяха. Да, И това не е най-важно. Да, няма значение. Аз казах причината. Причината е, че всички в парламента се държат по начин, по който той се пренася и на улицата след това. Всички в парламента, не. Предимно... Всички. Не, то че всички, но те не дразнеха така хората, както изявите на Пеевски. Освен това. Може би вас ви дразни повече неговата изява. Аз... Други ги дразни изявата на Мирчев, трети на Костадинов, на Василев, на Величи и така нататък. Аз не мога да преценя дали Мирчев не ме дразни малко повече от Пеевски напоследък. Но това е друг. Въпрос на вкус, тема. Както казват хората. Друга тема е. Но въпросът е следния. Арест на Благомир Коцев. След това комисии за по 30 секунди. След това Пеевски всеки ден по телевизията с един менторски тон по Фейсбука, който нещо нарежда и дава вид, че командва държавата. Това нямаше как да издържи дълго. И това е въпрос на чиста естетика. Дори няма фундаментални причини. Мисля, че бюджета не беше истинската причина да излязат хората. Вие като си говорите помежду си, не си ли казвате, дайте малко да се оберем, хайде да не дразим така хората. Нещо... Как? Всеки ден това говоря. Вие. И особено и след Пазарджик, тук още веднъж, деца вика, това беше жълтия картон, който аз дадох към другите партии в правителството. Самоувереност да има човек е много хубаво качество. Да си самонадеян е лошо качество. И когато всички прекалиха, включително и Пеевски, нищо не задържаше ГЕРБ в това правителство, в това мнозинство, нека да го наречеме по-ясно. Нали всички казаха, че включително вие Пеевски не дава да падне правителство. Нали, а Мирчев използваше едни такива за ушичките го държи. За това. Грозен език, разбира се. Невъзпитан език. Аз не си го позволих към тях. Нито един момент, нито хората ми от партията, за което им благодаря и това е достоинство. Всъщност големи... Всичко, да. Каквото трябваше да се случи, се случи. Големия въпрос е дали сте изцяло независим от господин Пеевски, защото имаше... Смисъл? Има... Можете ли да вървите по отделни пътища? Можете ли да направите коалиция с някой друг? Можете ли да държите Пеевски извън властта? Много анализатори, включително и аз, останахме с впечатлението, че Пеевски толкова пътно е превзел държавата и вече и превзема и ГЕРБ, че вие нямате полезен ход и не може да направите нищо от собствена воля. Ма верно. Да, така мисля. Защо падна правителство? Защото излязоха 150 хиляди хора на улицата. И то в цяла България. Просто трябваше да изчакат 1 януари. Да влезем в еврозоната и им да кажем, айде сега, ще преформатираме, ще мислиме, така не може да продължи. Да, но ще преформатираме в рамките на този парламент. Но сега вие предизвикахте предсрочни парламентарни избори. Да, защото всички отказаха в този парламент да преформатираме. Което означава влизане на Радев. Почти сигурно е. Хайде да влиза Чух по-бързо, неговата защото... новогодишна реч и той ще вземе властта от ГЕРБ и от ДПС. Почти всички, всяка една почтена социология, ще има и такава, сочи, че той ще вземе между 80 и 100 депутати. Това не ви ли притесни? Ни най-малко. Защото ще слезе най-вече на терена. Си покаже хората. Ще го питаме 6 милиарда за Боташ, откъде ще ги вземе. И много други въпроси се му зададат, но ще носи отговорност. Защото той всъщност със 7 служебни правителства,
2 години и половина беше едноличен собственик на държава. Президента Радев предлагаше на премиера, назначен от него, да му предложи примерно главен секретар. Вие това забравихте. Еднолично си слагаше конституционни съдии. Това забравихте. Не съм го забрал, но преди него вие еднолично ги правихте тия работи. Никога не сме го правили. Не е вярно. Цялата съдебна власт е наредена от вас двамата. Това не е вярно. Конституционните съдии ги избрахме в парламента заедно с ПП и ДБ. Това защо се забрави? И за да се върна пак на тази умишлено налагана не знам как да го нареча, защото интрига не е. Айде да ви върна тогава 11 месеца назад. След 7, 8 или колко избора бяха, всички казваха да се направи правителство. Лидирах процеса, направих компромиси дори и с мене си и направихме правителство с ИТН, БСП и АПС. Пеевски го нямаше. Тогава изказването ми беше: добро ДПС няма, но с АПС. Не минаха месец или там колко, те дойдоха и казаха: искаме министри, искаме председателни комисии, искаме еди-какво си. Хората на Доган. Да. Другите 2 партии не се съгласиха, пък и от ГЕРБ не се съгласихме, защото не считахме, че пък Доган е положителният герой, с който да работи. През цялото това време ПП и ДБ казаха: ние сме твърда опозиция, няма еврозона, няма Шенген, не ни интересува нищо, важно е да сме срещу ГЕРБ. Когато се дръпна АПС, правителството трябваше да падне по средата на реката. Тогава беше конвергентният доклад поискан, тогава трябваше да се приемат всичките тези 48 от 50 закона. И дойде Пеевски и предложи подкрепа. Без да влиза с министри, без да влиза в комисии. И благодарение на това се измъкнахме и сме към днешна дата с това решение. Питам те и всичките тези, когато Пеевски, Петков, Василев, Христо и всичките бяха заедно и обикаляха по телевизиите да обясняват как се бил променил. И това беше преди 2 години, не е било преди 22. Аз го помня и съм в пълен потрес от това. Пълен потрес си. В един момент всичките се измъкнаха и ме оставиха аз да издърпам държавата за Шенген и еврозоната. И го направих с тези 3 партии. Слави Трифонов. Почти всеки ден говорихме с Зафиров, с Пеевски, за да влезем и свършим всичките тези работи. Когато се държаха невъзпитано, аз излязох и им казах: не може така, това няма да доведе до нищо добро. Стискаме зъби до 1 януари. Извадете си в архива. Точно бяха 20 дена. Казах: последните 20 метра, последните 20 дни ни оставете, на 1 януари ще говорим за оставки. Помням много добре. Кое не помните? Спомням се. Къде е тази зависимост от Пеевски? Ситуацията ни направи да зависимо от него, защото другите се дръпнаха. В момента, в който ние свършихме тази работа, аз им казах: довиждане на всичките, разбрахме се, много важно, разделихме се като приятели с всичките партии. Всички знаеха, че това е правилното и това е хубаво, защото и сега коректно, в приятелски тон и на Коледа се поздравихме. Това е. Зависимостта идва от ситуацията. Ако те бяха дошли както в сглобката, нямаше зависимо от никой. Когато днеска си зависим от мене, що ти дам интервю? След 1 час няма си зависим, защото вече съм ти го дал. Нали така? Да. Разбирам много добре какво казваш. Това казвам. Но много. Кой ГЕРБ ще вземе? ГЕРБ го разпадат и го взимат от... Как съм го създал? Цветан направи опит, Цветанов и свърши зле. Това го помня. Макар, че не му е много зле, като гледам дава интервюта наляво и надясно от мезонета, но както и да е. По-важното от Пазарджик. Спомня много добре това, което направи, тази реч в Пазарджик. И според мен тя беше заявка за премиер. Но това не стана. Защо ти не пое... Почна ти и аз започвам ти, за да е органичен разговор. Защото не от неуважение към публиката или към час, това вече става
съвсем различно от... Моя прочит беше тогава, че Пеевски не ти позволи да станеш премиер. Не. А най-логичното Винаги Пеевски искал аз да съм премиер. Сигурен ли си в това, което казваш? Защото той обича реда, а в случая, когато съм аз, има ред. А това беше и най-логично. Ти си лидер на партията, която е спечелила, имаш всички връзки вече и познанства с Европейски съюз и прочее. Беше най-логично. Течението на обстоятелствата, както Андрей Райчев веднъж го слушах, каза, всички, които в момента управлява в света, не само ме знаят на малко име, а много от тях са ми приятели, с които сме свършили нещо важно. Всички. Като се започне от Мерц, Макрон, Урсула фон дер Лайен, Мелони в Италия беше министър на Берлускони, тук е бил чудесен приятел ни. Президента Тръмп, президента Си Цзинпин. Са всички. До един. Ердоган, Орбан, Путин. Какви са ви отношения? Ами от другата страна с крал принца, с Салман, с Мохамед бин Заед, Салтани. Цял свят. С Натаняхо, ако щеш. И защо не станахте премиер? Защото другите партии избързаха, според мен, и те от неопитност или от... Не знам точно, не искам да говоря от името на други партии, но те преди да дойдат на преговорите направиха пред медиите изявления, че идват готови с ГЕРБ, но Борисов не може да е премиер, ако си спомнят. Аз спомня това. И при това положение аз повече, край на края ще имам достоинство, 3 пъти съм бил премиер, 2 пъти кмет на София. Да, личната история съм направил. А и можех да допринеса, както допринесох с всичко останало. Сега разбира се, когато си премиер, поне 2 срещи с Тръмп щех да имам до сега. И по много от всичките тези теми, много по-бързо щяхме да сме ги предвижили, защото и 2 реактора, които споменахте, президента Тръмп ми изпрати 2 пъти комисии с по 15-20 души, делегации, 2 пъти делегации, които ходиха в Белене, гледаха ги. А това е една прекрасна възможност за създаването на един дейта център американски с, както Уестингхаус се прави 7 и 8, 9 и 10 да са тези реактори. Повтарям, с мощни американски компании за тях, фондове. Нещо много добро. Винаги имаме пазара, понеже казваш, че сме похарчили пари. Ние и сега имаме пазара да ги дадем на Украйна. Само, че тази администрация сега не разрешава или по-точно на нас никой не може да ни забрани погледнато реално, но ще бъде огорчен. Айде, нека така да го кажем. Е видно, че президентът Тръмп, когато е огорчен, действа доста така твърдо и не бива да си го причиняваме като държава. Добре, заговорихме за американското влияние. 2 примера. Влади Горанов, който е един от най-добрите финансови министри в новата история на България, според мен. Това е лично мнение, но така. Много добър специалист, знае как функционира цялата държава. В списъка Магнитски стои извън играта, въобще го няма. Политиката почти отсъства. Само дава интервюта от време на време. Господин Пеевски почти управлява държавата. Възможно е това да стане без американска санкция? Нито едното е вярно, нито другото. Кое не е вярно? Нито, че управлява Пеевски държавата е вярно, нито, че има пък такава американска санкция. Нито едно от двете ви. Тоест няма американско влияние върху възхода на Пеевски в политиката. Неговия възход е вследствие на това, което направиха ПП-тата и ДБ-тата, като се дръпнаха от нас. И знаеха прекрасно, че аз ще върва до край, защото искам да си завърша на ГЕРБ целият цикъл с паднали 3 гилотини, които стояха върху нашата глава. Еврозона, Шенген, мониторинг механизъм. И 3 съм ги изчистил. Факт. Така че, освен това, България слуховете често се преразказват като реалност. Често. Някой път енергичността
създава грешно впечатление. Младостта е много хубаво качество, но тук бих отговорил на някои казват, ама младите хора били на площада, да. На всички площади има млади хора по света. Но я да погледнем 5-те топ държави, да започнем с тях. Президента Тръмп над 80 години. Байден беше предишния над 80 години. Си Цзинпин над 70 години. Путин над 70 години. Лула в Бразилия над 90 години сигурно. Деца ви аз бех млад, когато беше президент на Бразилия. Да. Моди в Индия над 80 и той мисля, там млади хора нема ли, Дачко? Тези държави нема ли млади хора? Аз не съм най-големият фен не, аз съм им на фен. Джензи и управлението Аз съм на им младите. фен, защото всичко ние правиме за децата, за младите хора. Такъв е българин. М. И ако някой най-много може да се радва и да има хепени, не е, че е паднало правителство, а че вече в джоба му стои същата валута, като на германеца, французина, италянеца. Че метрото в София е най-хубавото в Европа. Това е факт. Така, ме е построено Така, от ГЕРБ. беше По добре. неговото управление през Добре тези направено. години. Да. Че Черно море е най-чистото море в момента следствие. Какво е? Как така? Айде на бас. Няма да хващам басови, защото винаги ги губя, но Правилно ще ги загубим. но аз се стъпвам на Черно Има море. европейска именно статистика. на Софията. Има европейска статистика. Ма защо е най-чисто? Защото ние, когато ГЕРБ го създадох, имаше цели областни градове, в които нямаше пречиствателни станции за отпадните води. Всичко тиеше в реките. Всичките курорти, не знам как се, фекали да ги наречем, Добре. пълнеха Черно море. Да, Отиваш и колито ти е веднага готово. точно така. Правихме навсякъде пречиствателни станции. И в момента по европейската статистика, накарай твоите хора да го проверят, България, морето е на второ място по чистота. По-чисто от гръцкото. Защо хората обаче не го оценяват това? Вие сте паднали от власт, идва новата звезда Румен Радев. Ета нова звезда на 10 години. Кое е новото? Не сме му гледали министрите, не сме му гледали договорите. Добре дошъл е. Друго е да бъде Виж, министър-председател. Хубаво да като стане. Той беше министър-председател. Стефан Янев, кой съветник беше? Гълъб Донев, чий съветник беше? Така е. Какво така? Нали, когато е ГЕРБ и това лошо услуга правите журналистите на някои партии, защото ГЕРБ няма съд придружни медии. И затова вече така ще правят такива интервюта. Колкото часа искаш, толкова. Колкото, какъвто въпрос и ще спора и ще го докажа с факт. Убеден съм. Просто хората приемат всичко за даденост, стават бързо. Абсолютно прави са. Те казват, мачай, това е ваша работа. И само не могат да ми отговорят на въпроса, окей, аз съм си свършил моята работа. А те преди мене 1300 години, що не го направи? Нали така? Що не направиха пречиствателни станции комунистите? Тодор Живков не ги направи, защото струват много пари. И толкова ги интересува как се къпат хора. Но ние го направихме. Направихме пречиствателни станции за питейни, за отпадни. Този град балираше балите. Буклука. Направих и завод. Прощай, но в Плевен има режим на водата. В България спират водата, откакто аз се помня, независимо кой управлява. Тодор Живков или ГЕРБ или СДС. Да. Аз не казвам, че ние може с една магическа пръчка всичко да направим и да изброих 100 неща, които сме направили. И правиме сега водата в Плевен да не изтича 80% в канала, а да имат вода хората. И ще направиме. Както направих Перник, както направих много градове. София нямаше пречиствателна станция. На София правих двата Владайски и Прелския проект. Горе нямаше по кварталите канализация. Нямаше южна дъга, нямаше северна дъга, западна тангента. Нищо нямаше. Оставих им само една отсечка тук да направят за 4 години. Между Люлин и Борис нула. И дори парадокса в момента, извинявай, че така се паля,
Представяш ли си Фандъкова да е кмет на София? Какво казаха преди месец и половина-два? София мафията чисти. Да. Аз не съм казал, че са мафия. Излезоха всичките от ППДБ, включително с кмета. Изведнъж пълна тишина. Да си чул последните седмици нещо. Не. А да си чул, че 2/3 от договорите вече са преподписани със същите фирми. Не. Със същите фирми. Къде е мафията? Повтарям, аз не съм твърдял, защото сме работили с тези фирми много години. И София беше от чистите градове в Европа. Чистите стори. Терзиев са мафиот ли? Или те не са мафия? Ама, господин Дачков, такива въпроси няма в българските медии. За Фандъкова разминаване на две плочки се правиха репортажи. Да. Сега кварталите са затънали обоклук. Няма репортажи. Тая лоша услуга на ПП и ДБ и ми я правят тези хора. Защото те пак ще се сринат, как се сринат. Септември месец те бяха сринати. И когато чух за ареста на Коцев, точно давах, беше за еврото. Да, в същия ден, когато давахте пресконференция. Просто все едно ми нарисуваха картината в съзнанието. Затова после ми показаха как изглеждам. Не се и тогава разбрахте, по време на пресконференцията, за ареста. Те само разбрах. Аз видях какво ще се случи. Имам достатъчно опит и просто знаех, че това е края на това правителство. Правителството знаех, че е край. Ми стана толкова гадно и останах, за да влезем и днеска да съм щастлив, че сме извършили цялата работа. И благодаря на всички, които са ме подкрепили, за да свърши. Така изпълних на ГЕРБ. И на Слави, на Зафиров, и на Певски, на всички, които ни подкрепиха през този период. И то, знаеш ли, понеже на времето ти беше костовис, аз бях при цара. Така. И беше най-големия враг за нас. И аз бях най-големия враг тогава. Защото разбрахме какво ще стане, което и стана. Ти разпредуши ни дясното и стана ГЕРБ. Така. Няма СДС, няма ДСБ, няма никой. Да, и затова сме в Шенген, в еврозона, НАТО, навсякъде. Не ми се хвали с това, аз искам в руския свят, но това е друга тема. Окей, ма това е тема. Да. Аз уважавам много голяма тема. всеки, който е мотивиран да иска това. И едното и другото. Но аз попежем попита, що не се извъртях? Не. Моето е синьото, твоето е червеното. Това не значи, че аз трябва да говоря, че си дебел, очила, епитетите, да плеши, грозен. Няма значение. Уважението към твоя политически опонент, защото ти имаш мотив да спориш. Защо го искаш да е това? Аз имам мотив срещу това. Но в този дебат, аз затова ти дойдох в студиото. Си спомням, карах с... И да слушах и се обадих и дойдох в студиото ти. В Инфорадио беше. В Инфорадио или беше срещу външно министерство там. Да. 2005 година, примерно. Така. Какво ли не спорихме, аз дори не си спомням, но когато ме изпращаше, се разделихме като уважавани хора. Да. И днеска, 20 години по-късно, пак съм готов да споря. Защо държа украинското знаме? Защото влязоха в тази територия. На Балканите много пъти е влизано в териториите на отделните държави. От различни, включително и България е влизала в чужди територии. Водили сме войни, балкански, междусъюзнически, какви ли не, първа, втора. И затова договорите трябва да се спазват. Войната е най-лошото нещо, което може да се направи. Затова държа прекрасни отношения с Ердоган. Прекрасни отношения с сърбите, с унгарците. Направих договор за добросъседство с македонците. Имаш ли отворена опция за Русия все пак? Или си скъсал с тях отношенията си? В момента единствения поток, който работи за Унгария, Сърбия, Македония, Австрия, е Балкански поток. Опитаха се и него да го унищожат, но не успяха. Първо, защото всички печелят от него. Всички.
по веригата. Второ, това е поток, Балкански поток. И затова така се казва на добросъседството. И трето, 2019 година в Белия дом аз си го договорих с президента Тръмп. Тоест получи зелена светлина за това. Аз му обясних всичко и той накрая точно е така ме погледна и каза: окуражавам те да направиш Балкански поток. А за Белене ще пратя експерти да видят дали с тези реактори можем да направим централа ние. 2 делегации праща, но тогава и той падна, и ние паднахме, и там остана. Но сега темата е на дневен ред. Мислиш ли, че има вероятност той да загуби междинните избори в Щатите? Това е мокрия сън на Демократическата партия, на умните и красивите в Европа и у нас. И всичко да си стане, както твоята класическа фраза гласи, както си беше, и да продължи. Това стои в либералните среди и те се надяват на тази опция. Дори в либералните среди, дори самия Сорос ме познава добре. И те ме познават добре. И те знаят, че аз имам червени линии, които не пресичам. Затова аз бях против комисията Сорос. Затова внесох и парламента да закриеме втори път, защото 4 пъти или 5 я спирахме. Накрая ме издебнаха, 2 души нямаше от ГЕРБ. От ПП и ДБ 17 не дойдоха и тя мина. Това са червени линии, които аз не прекачвам никога. Освен това, те знаят, че 3 неща още се дължат на мен. Първото, България няма нелегални мигранти. Нулева нелегална миграция. Това не е защото тук просто е много по-кофти от Западна Европа и те гледат да бегат бързо. Виж, между песимист и оптимист. Да. Аз не знам кое е по-кофти, при положение, че вече все повече хора се връщат тук. И много чужденци. Не знам кое е кофтито. Западна Европа. В България 12, 1, 2 може да си ходиш по центъра на София без никой те пипне. В Европа 8 часа се прибират и се скриват, не смеят да отидат базари да отворят. Не знам кое е по-кофти. Тоест това е твоя лична заслуга. Категорично. По какъв начин е постигнал? Чай си отметна, защото забравя другите 2. Да. Започваме с миграцията, нали? Да. Миграцията. Как се спира миграция? Първо трябва да спреш външния натиск. Аз съм доста опитен човек, колкото да звучи, и затова между млади и по-възрастни трябва да има много добра симбиоза. Както в едно семейство. Децата, бащите, дядовците, всеки има нещо, с което да помогне на други. За да спреш една вълна, а те тогава бяха на талази, по 40-50 хиляди идваха, аз трябваше да се разбера с Ердоган. Президентът Ердоган направи много за България и затова много пъти съм казал благодаря. В същото време и аз за него в най-тежки времена съм заставал плътно зад него и си спомням срещата във Варна. В най-тежкото за него време. След Пучели, след опита за преврат. Го посрещнах във Варна, заедно с председател на Европейската комисия тогава, Жан-Клод Юнкер. Таяни беше Антонио на Европейския съвет и Доналд Туск. Да, беше председател или... Жан-Клод Юнкер, Туск беше Туск, на съвета и Таяни на парламент, Европейския парламент. По една джипка ги возих. Аз карах, те се водиха всичките при мен. Но тогава имаше един канцлер в Германия, който каза: Бойко, никога не трябва да късаме, Турция е голяма, важна държава съсед. Тоест ти беше посредник между Меркел, Европейската комисия и Ердоган тогава. Така? Да. Не посредник. Ние правихме всичко възможно, плащахме за това няколко милиарда евро. Ердоган имаше нужда от тези пари, държеше ги далече от границата и България не беше изобщо подложена под такъв натиск, каквито в Италия, в Испания, в другите държави. Европейската комисия тогава направи изключителен жест, съгласи се с мене, даде ни 150 милиона евро, укрепихме си границата и България до ден днешен
се дава за пример навсякъде. Навсякъде в света, включително президента Тръмп ме погледна и каза: ей, ти си за пример как си опазваш границата от мигранти. Тогава има протоколи. Другите две неща, да не ги забравим. Така, и това се дължи на мен. Другото е така наречената зелена сделка. Най-големият кошмар на Европа е това. Така. Съсипа европейската икономика. Погледнато реално, какво по-хубаво от това? Да имаме чиста околна среда. Да имаме... Това е здраве. И ние всички сме за зеления свят. Само че какво се получаваше на практика? И това може би създаде и големите проблеми. В Сърбия и Македония работят въглищни централи. В Турция работят въглищни централи. Ние... Китай, да. Щатите, Русия, никой не спазва Точно тези така. глупости. Така е. Точно така. А пък, когато махалото е в другия край, спряха и ядрените централи. Mm-hmm. Аз си спомням на Европейския съвет, когато дори газа искаха да го вкарат в забраните, в квотите, както въглищата. Mm-hmm. Безумие. Тогава Макрон скочихме 3-4 държави и за газа, и за най-вече пък и ядрената енергия. Тогава си спомните, Германия, Австрия затвориха ядрените централи. Изведнъж ние щехме се озовеме в действително да няма електричество. Успяхме да удържиме. Направихме го така с Европейската комисия, че България не понесе никаква щета от зелената сделка. Запазихме си мариците, работят си, направихме всичко както трябва. Нали до 300 години? Сега, има ли, отложили се, отпадна ли този дедлайн? Май отпадна. Те ще работят докато има нужда от електричество. Докато не направиме ядрените реактори, докато вече фотоволтаиците дават много енергия, докато батериите не станат, сигурно още те с 15 години минимум ще работят. Защото все повече ще има. И третото е така нареченото, нали, ти им кажеш джендъри, аз инако мислещите хора да ги наречем. Колко си политически коректен. Защото в ГЕРБ има много хора, които са инако мислещи. И ние сме били винаги изключителни. Толерантни сте. Толерантни. Да. Не се подигравам на това. Никой в ГЕРБ, който има различен начин на мислене, не е понесъл ни най-малко щета или чакай, стигнем до него да му обясня, защото това е важно. Си имам много приятели такива. Аз също. Партии. Точно така. Само че аз казах, вижте, в училище това няма да го учи. Аз на моите внуци няма това да им го преподавам. Аз като се родиха момчета, хвърлях шапката, като всеки българин се напихме, радост и така и бойко. Това е традицията. Нека другите си карат както искат. Никой не им пречи. Ама това, което направи Тръмп, мъжа си е мъж, жената си е жена. Точно път. Мислиш по друг начин, не е моя работа. Какво правиш и как го правиш, твоя си. Тея три неща, и затова и снощи патриархът ми се обади да ми честите и да си честитиме новата година, винаги го имат едно на. Винаги имат едно на. И между другото, аз мисля, че той няма да ми се обиди, когато за първи път го видях, понеже си богослов. Да. И аз очаквах, че по традиция ще каже колко хубаво, че правите църкви, манастири, на поповете и мюфтиите, заплатите са като на учители. Традиционните неща, които очаквах да чуя. Този човек погледна и каза нещо, само едно нещо, искам те питам. И аз мислех, че нещо ще ме питат по такива дни. Откъде ти дойде силата по време на ковида единствен света да не затвориш църквите и манастирите? Аз казах не само тях, но и джамиите, и католическите храми. Мека и Медина затвори. В Москва твоите хора затвори. Да, там бяха много стрикни. Гърция и Сърбия затвори. Моите хора. Добре. Твоите хора. Добър си. България
Аз отидох на среща с синода да им кажа, нали, че правилните решения са тези. Като ги ях владиците и си представих как слагам катинари на вратите на църквите, им гасиме тока. И това, което си бех намислил, им казах обратно. Викам само. Можете ли заедно да направиме такъв ред, да служите отпред, да изнесеме масите пред църквите, да накарате миряните да имат отстояние. Защото ако бъркаме и на другия ден има бум на пандемия, оставете ме мене и църквата ще замине. Не, много епископи от Сърбия си отидоха от други държави. Така е. Имаше си реален риск, това не е измишлоти. Така. Застанаха владиците като един. По същия начин и с мюфтията. Може ли да направиме така, че да не затвориме? Но трябва ми помогна. И тези хора бяха толкова стриктни, дисциплинирани, което им благодаря, че не допуснахме, да се вика, с един човек пандемията да нарасне. И това се даваше навсякъде за пример в света. И му казах, така, гледайки нагоре, и казах, ако объркам нещата, значи, заедно сме виновни, какво да кажа. И това ме попита патриарх. Единството нещо. Което. Но сега по закона за вероучението, за работят заедно с моите експерти, с Краси Вълчев, с Фандъкова, с другите, мисля, че един балансиран закон ще има, за да може децата да се учат и на по-добро. Това, което ги учи парламента, това, което ги учи улицата, това, което ги учат локалите. Завчера на Килифарово 3-4 деца се избиха по на 20 години, вътре райски газ, флакони. Дали са, не съм гледал експертизите, просто видях по сайтовете. Бог да ги прости. Но това, което трябва да се изкорени. Те фритюрници на мозък трябва да бъдат по някакъв начин отрегулирани. Да те върна малко в политиката. Реагира много остро срещу посещението на ППДБ на Тюркян Чешма. Разменихте си остри реплики за възродителния процес. Защо така изведнъж се възпламени? Аз не съм се възпламенил. Аз съм участник във възродителния процес. Тогава ни закараха, няколко месеца бяхме. Така наречения възродителен процес, да го кажем коректно, защото звучи цинично, да. Звучи цинично. Ни закараха, аз бях в Дулово специално, да пазиме реколтата, защото тогава си изнасяха българските турци. Призрачни села и градове. Даже ако майка беше жива, като и се обадих да кажа, викам, майко, това ще е най-голямата грешка, която някой ще се отчете. Тази човешка трагедия, която виждах. Даваха им по 1 квадратен метър да си сложи по къщнината у камиона. Кервани хора. Прекръстват ги, примерно тебе, Явор ще те... Сережа беше вица, направо като дойдат руснаците да не се обръщаме два пъти. Само, че не знаеме... Ужасна работа. Дядо му как се казва. Баща му как се казва. Да му сглобиш 3 имена. Ужасяваща работа. Така беше. Ужасяваща. И аз видях как за часове. И това исках да ги предупреда. Нека си ходят където искат. Аз съм ходил на всичките тези места. И то съм ходил сред хората там. Помня на събора в Ябланово ли беше, където е почнал възродителния процес. Тя е така като амфитеатър. Хиляди, десетки хиляди хора. Така ми се радвах. Защото ние какво правехме? И правиме. В тези забравени от Бога места нямаше нито канал, нито улици, нито детски градини, нито физкултурни салони, да не говорим за паркови среди.
Особено тук пък в Родопите, Кръстава, Бирко, Абланица. Навсякъде правихме шосета, навсякъде правихме училища, навсякъде правихме детски градини и хората го ценят и до ден днешен. Не сте ли били войници не сте ли били? Каква... Не, аз говоря за сегашно време. Извинявай. Връщам се, малко Да. се отнесохме. Здраве. Ние не бяхме войници, ние бяхме от Симеоново, ни изпратиха. Аз бях преподавател. Там с курсантите отидохме. И сутрин ги строяваха на главната улица да им сменят паспортите, за да могат да пътуват. И понеже тогава Варшавския договор и НАТО бяха много яки, имаше паритет, това спаси България да не стане Косово още тогава. Защото те на две вълни се опитаха да направят възродителен процес. Между другото и с Тодор Живков след това, и тук държа да им кажа. Да. Аз Тодор Живков се запознах тогава, когато всички комунисти, като техните родители, където са взимали апартаменти по центъра на София, и дедовци, и са учили по чужбина, всички, и като съм казал университет, той университет имам предвид, Никак да не е. всички избягаха. Да. Няма кой да го закара до затвора, бе. Няма ги. Всичко. Те, които държат имотите си, образованието си, ако щеш кариери на него, изчезна. От благодарност, от какво ли, както и да е. А царя даваше най-точен пример. Вика, Борисов, вие сте го познали кога се очовечил. Да, след като е паднал от власт. Да, цара да се сърди, че го цитирам, защото аз избягам, но думата очовечил, нали, тогава. Да. Аз съм бил пожарникар, не съм бил от държавна сигурност. Като техните роднини. Не съм взел там, където съм се родил, там си живея, в банки. Не съм взел държавен апартамент. Никъде и никога. Като тях. И после си го прекупа. Но когато се заиграеш с това нещо, аз видях това исках да кажа с очите си, как приятели, съседи стават най-омразни. Религията е най-опасната игра. Затова реагирах. Няма лошо българските турци да гласуват за която партия да имат. Нашата имаме толкова. Даже министър съм правил Вежди Рашидов на културата. На парламента става. Те трябва да имат равен излаз. Всичко да е равно. И то е правилно да бъде така. Но когато почне да се играе и да се поставят под натиск едните или другите, когато това възпламенява и българите, имам предвид християни, защото всички сме българи, те вече веднъж са, българските мюсюлмани са гонени. При тях рефлекса, когато нещо се заплашва, при тях сработва мигновено. И просто ги предупредих, защото на Балканите имаме много примери. Босна и Херцеговина. И Кои са най-големите уроци Сърбия от Живков и от царя, които научи? Що наистина е страхотен опит? Царя е жив и здрав и му пожелавам още дълги години да е жив и здрав, без да съм го попитал да каже. Затова няколко пъти съм си позволявал само да кажа защото да шега го казваше, да имаше много истина. Борисов вика, тежка е царската корона. Лепа като я няма. И аз по тебе пита, що да стана премиера ми. Отговарям като за премиера, ама не съм. Не си. Няма го. Така че опит и мъдрост. Начин на мислене. Поглед върху никой, аз дори, освен поговорката Марко на Косово поле, как е закъсал, нали, българската, аз Косово дори не го физически не си го представях в Югославия, къде е точно. Тогава, нали, защото това е Белград, Загреб,
на състезания, познавах я Югославия. Но и Тодор Живков беше в болницата, в правителството на болница го закарах и ми помогна Елена Костова. Стана му нещо зле, извикаха ме горе охраната, отидох, качих го Мерцедеса и го закарах, защото аз като бивш офицер си знам МВР болница. Закарах го МВР болницата, се оплашиха и викат, как ще приеме Тодор Живков? Не мога приеме това 92-та, 3-та, да. Баш Костов, коя година беше? Костов по-късно, 96-то, но е бил финансов министр 91-2. Костов стана премиер 97. Така. Но знам, че се обадих на Славчо Христо и викам, какво да правя, защото банк е ми съсед. Аз знам, че беше близък с, знаеш, семейство Костови. Викам, какво правя? Ще умра в колата. Само той и аз бе. Той вика, чакай, сега ще ти кажа. И след малко се обади, каза, закарай го на правителствена болница и кажи на бариерата, че Елена Костова. И дигнаха бариерата и го оставих там. И той вече, не знам, но ми каза, внимавайте с Косово. Какво да внимаваме с Косово? Тодор Живков го каза това. Внимавайте с Косово. Защо не го бех чувал. И не минаха 1-2 години. Какво се случи, всички знаят. Значи той е отчитал като грешка възродителния процес. Категорично начина, по който го извърших. Брутален, гаден, типичен за държавна сигурност. Аз съм сигурен, че са дошли доклади, че това ще стане много лесно, че тези хора са потиснати. И те такива са и били. И малко беше като, както казах, че като влезе Путин в Украйна, ще го посрещнат с хляб и сол. Си спомняш. Па 4 години. Имаше такива, още, те се вика, си воюват. Той си воюва, но изтощава Европа. Просто разказва играта на НАТО и на Европа. Дали? Така мисля. А мислиш, че на руснаците им е хубаво? Мисля, че не усещат тази война вътре в страната. Дали? Тя не им се отразява така. Те имат заплати и пенсии по-ниски от нашите. Как не усещат? Не съм сигурен. Да ги сравни. Айде да сравним германските пенсии и заплати с руските. Ами ще ти кажа нещо. Каквото и да ми кажеш. Едните карат Мерцедес, други точно карат... Гледах Виенската филхармония на новогодишния концерт. Един диригент с едни лакирани ногти, един така сладък човек. И ти се приска и гледам Гергиев и Петербургски оркестър, съвсем друго нещо. Знаеш ли, това, което на Запад едно време изглеждаше, сега изглежда Русия и Китай. Аз няма да споря за това дали в Санкт-Петербург, в Большой театър има много добри музиканти, певци, артисти и всичко това. Сигурно има, дори може да са по-добри. Аз казвам, моя критерий за успял политик е колко нацията може да харчи, колко получават хората, каква им е покупателната способност. Това е. В Русия руснаците, богатите са олигархията. Обикновеният човек, извън Москва и Санкт-Петербург, е различен. В Германия всеко селце пенсията и заплатата му е така като Берлин. И затова нашите деца, всички искаме там, на екскурзия там. Всички искат там. И понеже те, толкова съм им говорил на моите колеги през тези съвети, които водехме за нелегалните мигранти, голямата пробойна на Европа и единствена в момента, ако ме питаш, са нелегалната миграция. Те тормозят обществото, защото особено афганистанците, те, които идват отвън, трудно се интегрират. И в момента те се тресат в тая сфера изключително много. Аз бях прозорлив, какъвто и натиск да имаше върху мене, не се съгласих на релокация. Удържах си. И то удържах с аргументи. Аз ще ги казвам. Аз съм дисциплиниран, лоялен човек, който си свършил работа. Към вас, европейските държави, през моите граници, през българската граница, не минават нелегални мигранти. Защо ще ми връщат? Ако са минали, върнете ми. 5, 6, 10, 20.
Заслужено е, върнете ми. Нека се стегнем и всеки си пази границата. Споменах лакирани диригенти, се сетих отношението ти към умните и красивите ППДБ. Винаги критиците към теб отдясно казват от консервативните позиции, че твоята уплах от тях, от хората на площада, винаги са те карали да правиш прекомерни компромиси. Те винаги ти скачат по главата, почват да те плюят, ти винаги ги приемаш в управлението. Защо е тази любов към тях и може ли България да бъде управлявана без градската десница според теб? Преди 30-40 минути също говореше за Певски. Защо управлявах с него без градската десница? Ти го каза. А сега ме питаш, защо съм им правил компромиси? За същото, на което правих компромиси и на Певски. За да има сглобката. За да върви тая държава с редовно правителство. И след нещо да се случи добро. Защото рекорден брой инвестиции дойдоха през тези месеци. Дойде най-голямата компания. Райметал. Президента и Папегер дойде. И къде го заведох? При Капитал. Така. Да. И там те самите казаха ми да, правителството, средата и затова идват милиардни инвестиции. Казаха го хората. Аз съм центрист. Център дясно. Центристите това правят. Когато са недоволни ПП и ДБ, значи сме завили прекалено в ляво. Когато почнат левите и ДПС да са недоволни от нас, значи сме завили прекалено надясно. През годините, и това се надявам да продължи, аз съм правил коалиция с Атака. Волен Сидоров, Валери Симеонов, Краси Каракачанов. Цял мандат. Правих с Реформаторския блок, с Христо Иванов, Радан Кънев, с Пепи Москов, прекрасен човек, Ненчев, Ненов. И с всички се разделяхме със свършена работа като приятели. С всички. Сега по същия начин, след като бяхме с ПП, ДБ и Пеевски. Сглобка. В сглобка. И той беше най-готиният. Така беше. Най-готиният за тях. Само, че те не го познават, защото аз ги познавам от 20 години. Той е умен и ги изучи. И видя какви ментета са. Видя им, да не използвам такава дума, нали, че не използвам, значи забрави ментета. Да, колко са слаби, колко са елементарни. Нали, те отиват при него и почват да му говорят: ти си нашето бъдеще, ние с тебе, само трябва Бойко да го махнем, да го пратим на някой остров, да го пратим от чужбина, само ГЕРБ да ликвидираме, нали, ние заедно с тебе. Той ги слуша. И мери шапката. И им я премери накрая. Те всеки ден събираха заедно. Аз седа, послушам ги. Те затова в коментарите казват: Борисов все седиш и си мълчеш. Умният човек мълчи. А как се отнасяха с него? Подмазвачески? Те тренираха заедно с мандаринки, с такива работи. Аз затова сега, като ми зададеш такъв въпрос, първи момент ме обижда, втория ме ядосва и след това с усмивка и снизхождение си го представям, нали, колко е нелепо всичко това. Кое те обижда? Като кажат зависим от Пеевски. Бяхме зависими поради тая причина. Европа, еврозона и помощта за Украина. Те се оплашиха. И аз се оплаших. Кой се оплашил? ПП-тата и ДБ-тата. Плашиха се. Въпреки такива евроатлантически бяха, така ли? Тук бяха те и от тях зависеше. Имаше един министър на отбраната Тагаре. Ястреб. Той изпрати за Украина
10 трансформатора за ток, ако не ме лъже паметта. Които Манол Пейков май събра. И ръкавици за зимата. Ние, като дойде Пеевски, с Кирил Петков, бехме се така. Това е истината. Дай да дадем ракетите, да дадем това, като ще помагаме, да се заложим, да помагаме. Бездънна яма навивате там. И за това, с този толкова лош Пеевски, седнахме аз и Кирил Петков на видеовръзка с Зеленски. В парламента долу в залата. Тримата. Помнях това. Тогава не беше ли лошо? Помня това. Мисъл, малко паметта трябва да се опреснява. Тя трябва да се опреснява, но сега заради протестите те може би ще вземат повече гласове. Да вземат. Мен това не ме притеснява. А какво те притеснява? Какво ще се случи тия следващите месеци? Дали ще постигнем мир в Украйна? Дали в процесите в Газа ще дадат спокойствие на целия регион? Защото и в Иран вече дори на улицата е пълно с протести. Нали? Сега сме модерно протести да има. Това ме притеснява. Тук в България всичко е подредено. Който и да дойде, ще има пак 3-4 години. Това е много важно, което да казваш. Защото чувам, и то от среди от ГЕРБ, финансовото положение ще се влоши, ако Радев слезе на терен и той поеме премиерството, ще предстоят много трудни месеци за него. Това така ли? В финансовото аз мисля, че всичко им е подредено сега. Но българите ще допуснат грешка, ако не ни подкрепят нас. Убеден съм. И след няколко години ще съжаляват за това, както винаги става. И пак ще изберат нас. Ще стане както в София. 0 години наред. Нищо. Само метрото, което ние сме проектирали, платили. Ако ме питаш, мен ти им подари София, подари им и Варна. Тогава бяхте в сглобка и според мен имаше някаква договорка да им оставиш София и Варна. Даже си го казал. Ако трябва, аз ще им оставя София и Варна, само да направим правителство. И това беше част от едно от най-хубавите ми качества е, че знам, че имам нотариален акт само за банки, за къщата. Нито София е моя, нито Варна е моя, нито каквото и да било друго. 18 години сме управлявали София и тя изглежда така, както в момента. Нямаше един фонтан, искам да кажа на младите хора, когато те се раждали, тези на площади. Един фонтан, един парк, една градина, една тангента. Нямаше околовръстно, 2 ленти. Нямаше метро, нямаше Фритьоф Нансен, беше целият в дупки. А парковете пък Фандъкова, това изцяло нейна заслуга, защото като жена имаше по-добра визия. От най-хубавите паркове имаме в Европа. Те не помнят, на телевизионната кула не можеше да се мине, на Ситняково не можеше, на Черни връх не можеше, на Лъвов мост не можеше. Всички проби съм ги да правил аз. От кое се срамувам? От кое да не съм горд с ГЕРБ? Едно нещо ми кажи, които са направили те. Едно. Да отида да го видя, да кажа, Ашко съм бе. Едно нещо ми кажи. Направено от Радев за 10 години, освен Боташ, прекрасен договор. 0 изгода. 6 милиарда инвестиция в Турция. Най-големи инвеститор е България. От Радев да ме е страх. Защо? Аз го уважавам. Да дойде и като политик да седне и да говорим. А не от президентството си живее на калина на басейн, си кара мерцедесите и излезе като куковица и нещо. Това му е политиката 10 години. Дай ми нещо направено от служебните правителства, освен Боташ. Да го хвана, да отидем и да кажем, Ашко съм, вече събера партия, ще кажа, ще работиме като него. Така, като Копринков. Искам така да изглежда. Ще прекопирам. Не е смешно. Кажи ми от ПП и ДБ, твоите хора, костовистите.
Царя и Първанов ви вкараха в Европейски съюз и НАТО, Бойко ви вкара в Шенген и еврозоната. Вие кое направихте за тази история? Освен да сте умни и красиви. И да се населите в центъра на София. Защото много от тях са от провинцията. Те не са кореняци, софиянци. Дошли са от къде ли не. И сега викат, ние сме центъра. Така ли е? В голяма степен, да. В друга не. Сега понеже отвътре, знаеш, че съм прав, ама не искаш да го кажеш. Не. Казвам, че до някъде си прав. Дай да видя, за умните и красиви. един лист, да видя какво е написано в статия в Frankfurter Allgemeine Zeitung от днес. Икономически България се мира в по-добро състояние, отколкото репутацията и в чужбина често подсказва. Така. Държавният дълг на България е изключително нисък. Това е най-големия вестник. Да, това е един от най-сериозните европейски вестници. Да. Държавният дълг на България е изключително нисък. По данни на Европейска комисия, през 25-та година той е възлязал на едва 28,5% от брутния вътрешен продукт, сред най-ниските равнища в еврозоната. За сравнение, държавният дълг на Германия е над 63%, а в останалата част от еврозоната задължеността надхвърля значително 80%. Бюджетният дефицит на България също е нисък. 1,9 последния отчетен период, докато в Германия той достига 4,8. България постепенно наваксва икономическото изоставане. През 2025 година българският брутен вътрешен продукт е нараснал с около 3% по оценки на Европейската комисия, а за първата година в еврозоната се прогнозира сходен темп. На Радев ли да вервам или на Франкфурт Allgemeine Zeitung? На кой да вервам? Не бе, защо въздишаш? Това е радостно, бе. Това трябва да те радва. Ти трябва да си щастлив. Това съм направил аз, ГЕРБ и моите партньори в правителството. А защо репутацията ни? Защото те излизат и казват корупция. Да. Само, че... Това е думата. Разбира се. Кой корупционен скандал или корупция през последната една година би цитирал? Добре де. Сега, знам някакви неща, но това не са големи и важни. Да. Не са големи и важни. Няма в Щатите, няма в Европа, няма в Германия. Това е проблема на този разговор, че в Европа корупцията е много по-голяма, отколкото в България. Тук ти връща... И тук въобще този разговор ще отиде на кино. Напротив, той може да не отиде на кино. Казват, отколкото репутацията. Да. Как се прави една репутация? Аз си спомням президента Барозо, ни извика с Станишев, аз още не бях станал премиер, или бях, няма значение. И каза, виж момчета, когато двама премиери, единият говори за мафия, другия за корупция, ние в Европа нищо добро не очакваме от тази държава. Няма друг в Европа, който да излезе грък и да каже Мицотаки се корумпира. Ми няма да го каже никога, защото това значи тежко за тях. Репутацията им. Ето тук тези медии, тези жълтопаветни всичките, с ежедневното повтаряне на всичко това, те се препечатват, отиват там, ретранслират се. Да не говорим, че ПП-тата плащат статии, поръчкови, плащат се, знаеш добре. И те за това, виж, много ме зарадва това. Кое е най-важното за една държава? Икономиката. Другото, вътрешния ред и сигурност го има. И виждаш протест без полицията за едно изплезване. Да, стана голям. Ако пуснеш сега YouTube каналите, как бият в Германия, в Франция, в тези европейски държави. Това съм съгласен напълно. Няма мигранти, съгласен си напълно. Съгласен съм, само че ще ти припомня как ти дойде на власт през 2009 година. Тройната коалиция беше една все пак успешно управление с много добри икономически показатели и ти дойде на вгребена на абсолютно такава вълна от недоволство срещу тройната коалиция. Само, че тогава брутният вътрешен продукт е бил 27 милиарда евро. А защо беше спрени всички европейски фондове? Помниш ли? Спрени всички европейски фондове. Дойде ГЕРБ
Сложих Томислав Дончев за вице-премиер. 58 милиарда влязоха в българската икономика от европейските фондове, които при БСП, ДПС и тогава кои бяха спрени. НДСВ. При ГЕРБ винаги работят. При ГЕРБ пуснаха ли плана за възстановяване? 4 милиарда. Добре, донесохме ли на признавам. България в края? Ма кое не признаваш? Също, всичко признаваш. Единственото, което не признаваш, е, че понеже прекалиха мои партньори в управлението, държаха се самонадеяно, подведоха се по ПП и ДБ, по мръшляци, боклуци, гадове и всичко останало, и това изстреля протест. Корупцията на Пеевски и на ГЕРБ го изстреля, не друго. Коя? Ето това искам да задам въпрос. И вие управлявате от 10 години с малко Какви прекъсване. 10 години? 4 години. От 2013 сте заедно, зад колисно. Не. Не, и категорично не. Кой избра Радев на времето? ДПС. Нали така? Значи и зад Радев стоят. Те са такава партия, която винаги гледа да бъде в управлението. Което и да е това. Когато ГЕРБ беше опозиция, тогава той си беше, ДПС беше с НДСВ и БСП. Това, което те обижда е подозрението, че ти даде на Пеевски много по-голяма власт, отколкото той има. Не, той си я политическа теза. И си я взе. Той си беше оставен да си я вземе. Не, той нямаше как да не си я вземе. Защото ми трябваше, имам 102 или 101. А трябва 121. Аз не съм адвокат на Пеевски. Когато Кирил Петков, Асен Василев, с Данчо Цонев и с Пеевски, той е готин, а когато аз съм с него за тези 6 месеца, за да влезе в еврозоната, аз ставам лош. И аз ставам зависи. От кое? Ти отговори на този въпрос, но пак ще го задам. Аз мисля, че Пеевски не ти позволи да станеш премиер. Защото знаейки, че ти си много добре ориентиран в държавното управление, това ще наклони везните на вашата така двойна коалиция в твоя полза. Така е моята мисля, трактовка. че не само няма пръст, но в случая дори това не е важно. И така да и да не е така, безмислен въпрос. Аз знам, че пропуснахме много ползи, особено в отношения с щатите, особено в отношения с италианския премиер, с Орбан и разбира се с всички останали, това, че не бях. Да. Знам. Нека да го наречем така. Пропуснахме още ползи. Но всичко, което искахме, желаехме, успяхме да го изпълним. А Радев ли е новия човек на САЩ и на Унгария? Тук Унгария, имам предвид дисидентите в Европейския съюз, защото преди няколко седмици Петър Сиарто, външния министър на Унгария, посети Румен Радев, но не се видя с външния министър, не се видя с премиера. Как тълкуваш това посещение? В 3 часа в петък беше, ми се обади Орбан. Кой петък сега? Тогава. Тогава, да. Че ще идва Сиарто. Не е добра култура в поведението на хора от такъв ранг, какъвто, за съжаление на много други в България съм аз, да оповестяваш или да казваш неща, с които не си съгласувал с този отсреща. Но когато той дойде на обед, Виктор ми се обади в 3. Не можеш да кажеш повече. Какво ти е казал? Защо идва? Какво се случва в Европа? Той ми се обади да ми каже колко съм готин. И че от 30 години сме приятели. Въобще този разговор президент мога да вика външен министър. Няма никакво значение. С Виктор имаме голяма история. Голямо приятелство. Това е така, но когато изгубиш властта, аз съм се борил Фидес да не излиза от НП. Просто другите наделях. Но той ми е приятел. Това е антикомунист. Убеден. И всички знаят, че ми е приятел. И никога Манфред Ведебер, Урсула фон дер Лайен, Фридрих Мерц не са ми казали, това приятелство не е хубаво, не е правилно, демонстрираш го. Аз го уважавам. Уважавам го, защото той е човек с кауза.
Да, и заложи на Заложи на добър число. кон. Заложи на число. Както И май му излиза за сега имаш число. своето, също зависи много. Политиката е колело. И действително зависи много от междинните избори. Кой на какво е заложен. Но в Щатите. Аз в момента съм заложил и на черно, и на червено. А и на двете. И на двете. Но Еднакво добре съм с всички, защото на всички в важни моменти съм им помогнал. И всички знаят, че аз съм лоялен и не си предавам приятелите. Всички го знаят. И затова, когато им беше най-трудно миналата година, за НАТО особено ставаше въпрос, с Виктор Орбан, аз отивах там на крака при него. И свърших каквото ме бяха помолили. И за него добре, и за всички добре. Виктор е много умен човек. Той е много целенасочен, много аналитичен. той каза, че има опасност Европейския съюз да се разпадне, не друг. Той залага на другата карта. Аз считам, че това е най-доброто управление на Европейския съюз. Това на фон дер Лайен. Да, разбира се. Пълна катастрофа. Това откъде? От зелена сделка ли да започна? От всички глупости с икономика и с джендърство, от всички глупости срещу Русия. Не забравяйте, че тогава спиране на руски газ. Това е катастрофа. Тогава в Съединените щати беше Байден. друга партия. Да. И те продължават да се държат като крило на Демократическата партия сега. Въобще не се усети, че Тръмп дойде на власт. Дори по родните телевизии не се усети. Всички евроатлантици говорят от сутрин до вечер и същи, извинявай много, но страшни глупости. Говорят. Да, действително. Европа действа по-бавно, но това е най-демократичният начин на управление. И според теб няма да има катаклизъм в следващите месеци, след като Путин и Тръмп се разберат? Да се разберат първо. Няма да се смени Европейската комисия. Вече 1 година ги чакам да се разберат. Нали, се разбираме. Още не са. На 90%. Месеци наред чуваме за 90%. Нещо друго чул ли си? Не. През това време измират хора. И затова тотално подкрепям Тръмп в това, че думичката е мир. И трябва да се спре. Колкото и да е несправедливо. Дори за територия сега, но да се спре войната. И след това дипломатите... Но тя не спира заради Европа, която ти подкрепиш. Европа и Англия ръчкат Зеленски и му казват: дай бий се до последния украинец. За това не спира войната. Какви са най-силните символи на българите? По време на Априлско въстание, по време на турското робство или ислямското владичество, както вашите хора го написаха. Борба до последна капка кръв. Това са нашите патриоти. Да си главата да му отрежат, но не приема друга религия. Украинците са нападнати. Да капитулират. Това ли е правилно? Когато не могат да си бият, да. Това е нов. И ние не сме могли да се биеме и са ни завладели 500 години. Но това не е спряло българите да се борят и да си дават живота за това. И точно тая саможертва последствие се е оценила и сме това, което сме днес. Не мога да познавам го Путин добре, много неща е направил за Русия, със сигурност, но не мога да харесам неговата политика днес. Не мога да се съгласа с нея и затова стои украинското знаме. Прагматичните отношения са едно, но тук става въпрос за агресия. И за това сме помагали на Украйна. И за това съм точно в тази позиция с тези хора. Нашите и тук ме привързват вече с хората на Сорос или с демократите, защото вроденото ми чувство за справедливост не може да приеме, че само защото съм по-силен, мога да ставате набия сега. Защото съм по-силен. И ако ти си по-умен,
и ме дразниш, че си по-умен, да стана да те набия. Това беше мутренското време 90-та година. Точно така. И за това няма да те дразня. Както Европа и щатите дразниха Путин. И той ги наби накрая. Защото аз се стрема и искам да мога с аргументи да съгласиш с мен. Това, да. Разбира се. А да забравиме. Може един от нас да е сакат, може да няма крака, може да няма ръце, но да има глава. И в света имаме такива примери. Физическото, което ти е дал Господ, тленно, патриарха с нощи го казва. Тленно. Един висок, друг нисък, плешив, дебел. Какво значение има? Има американски президент, не е могъл да стане по времето на Пърл Харбър. Но е дигнал нацията и е победил след това. Стига с тея колко е красив. Има Брат Пит, има красиви мъже, колкото искаш. Бил чаровен, бил еди, какво си. Това няма значение. Раде, добре дошъл. Да водиме политики. Можем да направим нещо добро в България, що да го направим? Това вече и последния въпрос. Каза, че когато е станало това с Благомир Коцев, си видял какво ще стане следващите месеци. Да. Какво ти е усещането за новата година? Какво ще се случи тук и по света? Каква ти е интуицията? Хората ще се върнат постепенно, ще се изчистят от емоциите, ще видят направеното, ще оценят рисковете. И аз мисля, че една от големите, не искам да кажа грешка, защото то не е грешка, а пропуск, е, че ние ежедневно не обяснявахме какво се случва в икономиката, какво се случва в държавата. Защото това бих си го оставил или бих ти препоръчал с Томислав Дончев да направиш или с някой от икономистите моите един подкаст. А дали българите знаят, че в Инсайт ние имаме най-добри изкуствен интелект в Европа? Водещ асамблиран на български език. Надали знаят, че за 90 милиона евро сега купуваме нов суперкомпютър, който просто толкова ще надгради използването на изкуствен интелект в бизнеса, икономиката и всичко останало. Аз се надявам, че всички политици ще се изчистят от самонадеяността, ако не ще ги изчистят хората. На хората в България сега трябва да им покажем този растеж, какво искаме да направиме с икономиката на България. И когато ти пишат, че всъщност си по-добър, отколкото ти е репутацията, в най-големия немски вестник, и си слушат президентско слово, което казва обратно, а всички факти и аргументи са обратно. И нали като слезе Радев с неговата партия, той трябва да убеди българите, че този ръст ще стане от 3 на 4%. И как? Как това ще се получи? Как това ще се получи? Как ще балансира между Европейската комисия, която новите фондове сега договаря, и политиката на Тръмп? Защото хубаво. Ако станеш тръмпист, какъвто ти искаш, то тогава съвсем друга ти е работата с Брюксел. А ние реално сме зависими от Брюксел. Точно така. Това е с щатите сме партньори. А тук сме зависими. И аз успявам да прекарам България по този тънък лед, да сме добре и с двете велики сили, а с останалите имаме прагматични отношения, които ни пазят. Благодаря ти за този разговор. Държа да кажа, че няма тема, по която не съм искал да ме питаш, да говоря, да отговоря. Потвърждавам, че това е така. Благодаря ти още веднъж. И сте добре дошли да обясниме за икономиката, за финансите. Защото това, което казах в началото, ама те българите това не ги касае или не ги интересува. На пръв поглед.
Българина се интересува, като си пипне портфела, да е по-дебел. Българина се интересува, като тия магазина да има по-голяма покупателна стойност. Неговата валута. А той я има по статистика. Той има и видно по магазините какво се случва. Видно е по курортите какво се случва. Видно по магистралите. Километрите задръствани. Хора, винаги ще има недоволно. Винаги ще има някой, който... Ама не винаги. Айде, като Бетовен сега, свят. няколко финала ще направя. Да. Как си обясняваш това недоволство общо? Това усещане за нещастие, за безпътица, непрекъснато. И то го има в последните 35 години. Поне откакто аз съм... Това не е към тебе специално. Никой, по-голямата част от българите не си харесват живота. И смятат, че бъдещето ще бъде по-лошо от настоящето. В Австрия бях при Себастиан Курц тогава на посещение и сутринта върта телевизор. И търся да намеря сутрешен блок. И гледам само тиролски песни. Да, има го това пълно вдебиляване, да. Курорти, Турорски, да, пейзажи, и пейзажи, да. красота. Питам го, викам, вие нямате ли сутрешен блок? Да. Няма ли да се изредат всички анализатори, политици, да кажат колко е лошо в Австрия? Не, нямаме такива. Как да е съзнанието на човека, когато от 7 до 9 само негативни новини. А вечер само катастрофи и битови убийства. Примерно, техна работа си, частни телевизии, да пускат каквото искат, но резултатът е този. И затова най-щастливото ми днеска, което видях, е какво пишат тези хора в този вестник. Франкфуртер Allgemeine Пак ще го кажа. Отколкото репутацията и в чужбина. Значи, това е създало нашата репутация. В Щатите какво? Тръмп вика, Байден корумпиран. Байден излезе и каза, помилвам цялото си семейство. Върховенство на закон. Не, той уволни главния прокурор на Украйна, Байден, за да не разследва фирмата, в която работи сина му. Искам да ти дам ясно ми е това. Принципа. Да, ясен ми е това. Те казват, Тръмп бил корумпиран, водиха го, стреляха го, какво ли не го приха човек. И в момента има едно тежко разделение в щата. Всички го казват. Същото и в Европа. Света е неспокоен. И аз затова се моля за мир, успокояване и да вървим напред. А общуваш ли си с президента Румен Радев, който може би ще бъде основният конкурент? Както ни обиди публично, не. Това му е работата. Той е политик. Трябва да ви обижда, както и вие обиждате. Не, никога не сме го обиждали. Едно е да попиташ защо България е най-големият инвеститор за младите хора в Турция и срещу 6 милиарда получаваме нищо. Нали така? Друго е да излезеш и да кажеш, че държавата е скапана или държавата не сме готови за еврозоната. Цял свет те поздравява, че си готов и си там и сме вътре. И за Шенген и за всичко знам. Кълчи си езика, кажи браво. И аз участвах. Тогава аз на същия миг ще кажа, да, благодарение на президента Радев. Затова Маркс и Енгелс са велики, останали още историята. Защото Маркс казвал, Енгелс беше по-високо от мен. Енгелс отговарял, да, ама Маркс виждаше по-далеч. Затова те останал. Още го учат марксизъм, ленинизъм и всичките им там глупости, където сме учили по философия. Да, бях заспал в един час по философия, професор Желязков от Софийския университет и да им тупа така. Аз го поглеждам, той нещо да добавиш и аз ставам и викам, аз ще добавя към Маркс и Енгелс, той вика, за да седни. Що ми към Маркс и Енгелс, мой Бойко да добавиш, шестица ви е писал човека, сигурно е жив и здрав, нека да каже, ако те гледа, вика, що имаш самочувствието? И към Маркс и Енгелс ще добавиш. Значи от тогава си с това самочувствие. От тогава си добавям и към Тръмп, Путин, Си Цзинпин и аз като всички българи разбирам от политика, футбол. И Реал Мадрид.
Не ми е баща. Днеска не сте в този, да. Разбираме. Благодаря ти за този разговор още веднъж. И честита нова година. Честита на нова всички. година. Много важно да сме живи и здрави. Дай Боже.